Let's share screen. Чудесно. Виждате ли екрана ми? Да. Браво, благодаря. Ако искате да се мютвайте, ако искате не, достатъчно малко хора сме, нали, може и да стоите мютнати. Ако някой случайно е много шум при него, все пак мютнете се, но мисля, че е окей. И по време на самата презентация питайте въпроси. Не е проблем да ги пазите и за накрая, но мисля, че ще стане по-добра дискусия, ако ги дискутираме нещата в реално време, защото после мога да позабравяме какъв е бил точно казуса и да го изтървеме. Окей, значи това е презентация за промените в есенния бюджет 2024 година. Бюджета беше на 30 октомври, днеска е 5 октомври. Изчакахме няколко дена да се отложат малко нещата. Обичайно отнема няколко дена да се избистрят подробностите. Самата реч на финансовия министър, тя е около час и нещо и от нея излизат по-скоро като newspaper headlines, отколкото конкретни неща. После има и 160 страници, които пак са обобщения и после има и 500 страници, които вече така има повече подробности, включително draft legislation, нали, такива закони, които са проектозакони. И оттам вече има повече подробности, но често се случва така, че някои неща са все още на идейно ниво и следващите няколко месеца се изясняват. Така че не винаги, нали, всичко ще бъде финално, но все пак знаем основните промени, които ще афектират нас като счетоводители и съответно нашите клиенти. Това е идеята сега да ги обсъдим набързо. Значи за мен, на вас някакво да ви се представям, но все пак ако има друга аудиенция, аз съм Chartered Accountant, дипломирал съм се в Англия, там и работиме и съм директор на практика, която обслужва среден и малък бизнес, като може би 80%, ако не и повече от клиенти ни са българи, които имат компании или бизнес в Англия. Значи днес ще покрием малко история и икономическа рамка на бюджета. Мисля, че това ще бъде интересно. Самите промени от гледна точка на данъци не са... Те са важни, но е хубаво да има малко конюнктура преди това. Ще говорим за промените, които афектират бизнеса, физически лица и други интересни неща, които не афектират като счетоводители и са обявени в този бюджет. Значи тук малко история и икономическа рамка. Значи на това правителство на лейбаристите е първият бюджет от 14 години. И е само петия от как те влизат на власт, след като преди това е имало втори правителство. Това е цялата история на Англия. Обичайно, когато има смяна на, да кажем, от лейбър на консервативи или обратното, има някакъв бюджет, който да поставят, дето се казва, своето знаме в земята и да кажат, така ще правим нещата. Имаше големи очаквания към този бюджет. Особено след 14 години на austerity, дето му викат, т.е. съкращаване на спенд, съкращаване на услуги, свиване на колани и като цяло икономика, която не се справя блестящо, афектирана от Брексит, афектирана от COVID, имаше нужда от промяна. Дали този бюджет доставя тая промяна, може би ще се докаже с времето. Бюджет има всяка година няколко пъти по два пъти, въпреки това за този специално бюджет имаше големи очаквания и се очакваха и някои сравнително големи промени и в финалната му фаза не мисля, че се материализираха особено. Като това е всъщност може би по-добре, защото стабилността е изключително важна за една икономика. От друга страна пък като цяло няма някаква политика, която ясно да изведе държавата напред от ситуацията, в която е. Тук съм подготвил една графика, която съм кръстил Stuck Mystic, доста оригинално. И тя въобще ни презентва GDP growth в синьо, Real Wages growth в оранжево, Inflation в сиво.
Значи, ако погледнете ние, нещата изглеждат дори добре. Средностатистически real wages растат последните 14 години съм взел, защото тогава, да кажем, бил последния Labour government. И малко по малко се тиктакат нагоре real wages, изключение на този блип, тук COVID, разбира се, където е обяснимо какво се е случило. Не знам тези заплати и увеличените кой ги взема, защото не изглежда да са нашите клиенти, да ви кажа честно. Нали, истинската история, която чуваме ние, е съвсем друга и тя е съвсем ясно нарисувана от какво се случва и с нашите клиенти. В общи линии, те сме го дискутирали преди, 2018 120 хиляди българи статистически има в Англия, в момента има 80 хиляди. Това е мас екзотус, дето му викат. Това случва и с румънци, в общи линии с много източноевропейци. До някаква степен сме заменени от някои други съсловия, от други държави. Но тези хора не си тръгват, защото им е много добре в Англия. Те си тръгват, защото нещата стават все по-трудни. Заплатите в сравнение с инфлацията растат по-бавно и в общи линии неща като living costs, food, travel са качили си на 100%, заплатите може би 50-60% за този период. Има някои професии, където не е така. Но повечето професии, които се работят от българи в Англия, са силно афектирани и то не е благотворно. До някаква степен за бизнеса това не е съвсем вярно. Бизнесът, между другото, е позитивно настроен и с изключение на тук-там някои 3 месечия през последните 5 години, пак изключвам COVID, за бизнесът е в още ни позитивно настроен, докато consumer индекса в Англия в последните 10 години почти е в негатив територия през цялото време. Тоест за хората става по-трудно и очакванията им са по-лоши, за бизнеса е обратно. Той пък има сравнително позитивни очаквания. В Англия все още има невероятно много богатство и човек, ако има апетита и стамината да гради бизнес, мисля, че може да се изкарва точно много сериозни пари. Не искам да звучи това негативно. Аз си мисля дори, че държавата все още има доста перспектива за индивидуални бизнеси, а и за държавата като цяло. Нещо, което ме притеснява в този бюджет, беше, че нямаше някакви конкретни мерки от гледна точка на енергийно производство. Ще ли да налият не знам с колко милиона в иновативни технологии, в зелени технологии и в такива работи, но примерно няма новини, че ще подкрепим изграждането на нова ядрена централа или нещо подобно, нещо, което реално да реши проблемите за енергията в Англия. Това преместване към зелени технологии, към електрически коли, без ефтина енергия, просто не знам как ще се случва. Чай, вие само тук още какви интересности съм отметнал. Значи в общи линии увеличаването на спенда, аз казах, че остеритето свършва, увеличаването на спенда е около 70 билиона на година. Това не е много агресивно. Това ще е около 5% увеличение на government spend per year. Тук ме вкарам английски думи, хора ще ме извиняват, ама те някои неща трудно да ги кажеш по-български. Но разбирате, нали, реално държавата ще харчи с около 5% повече, отколкото в предишното правителство. Това ще бъде около наполовина финансирано от тези 70, около 40 идват от увеличение на данъците. Това ще го видим малко по-късно, най-вече афектира бизнеса. По-малко физическите лица, до някаква степен и тях. Останалите са от екстра заеми. The Office of Budget Responsibility, OBR, това е държавна организация, която ушким е независима. Тя има задачата да един вид да прави независима прогноза. Да, това е думата, която търсех. Какво ще се случва икономически следващите 5 години и да прави нещо като одит на държавния бюджет
техния форкаст на държавата, дали всъщност, ако независимо го погледнеш, е реалистичен. Колко това е реално, е под въпрос, разбира се. Първо, че е форкаст, после, че в край на краища колко са независими тези държавни органи, след като влязоха в Лейбър, намериха трупка от 22 билиона от предното правителство. Значи сами си правите сметка колко е реалистично това, но техният форкаст прогнозира 2% growth в следващата година, който почва да спада 1,5-1,6 в следващите 3-4 години до края на правителството, което не е нещо, дето се казва, са биеме в гърдите. Може би за G7 countries е горе-долу средата на 7-те сме. Ако се материализира, честно казано, за мен би било успех, нали? Защото нещата могат да тръгнат и съвсем на зле. 2% са толкова малко, че за много време може да стане и обратната ситуация, в която сме в рецесия. Току-що се измъквахме от може би близко до 20% инфлация, което можеше нещата да завият много рязко на зле. За сега отиват надолу, лихвата нали, CPI за последния квартал беше 1,7%, почти negligible, да се казва. Това е добри новини и надявам се, че води до стабилна икономика и малък, но стабилен растеж. От тези 70 билиона най-много отиват за NHS, 23, образование 7 билиона. От гледна точка на индустрията се увеличават инвестициите в aerospace, фабрики за електрически коли искат да правят R&D, ще около, не мога да се спомня, но като Capital Investments бяха обещали някаква много голяма цифра от около 100 билиона в продължение на 5 години, разбира се, не веднъж в R&D and Infrastructure Projects, включително Rail Projects. Това е принципно и добре. Инфраструктура за икономиката е добре. Но, нали, пак казвам, аз бих искал да чуя нещо от гледна точка за енергията, което да е по-агресивно, но няма го това нещо. Да, това е по-щини като конюнктура. Някой иска ли да добави нещо или да пита нещо за тази част? Аз, разбира се, не съм икономически експерт, камо ли пък да гадая бъдещето. Но е важно някакси да поставим промените в данъците в какво се случва от икономическа гледна точка. Окей, значи минавам на следващия слайд и направо скачаме в нещата, които нас афектират пряко на работа, промените. Тук я мисля, че една или две слайда за промените за бизнеса. National Living Wage. National Living Wage и National Minimum Wage, това са реално законодателство за минимална заплата. Living Wage по-рано афектираше хора над 25 години, но това е реално the Minimum Wage за хора над 25 години. Minimum Wage беше от 16 до 25. Значи първо намаляват годините, вече се над 21 години, бизнесът е длъжен да плаща National Living Wage. До 16 до 21 Minimum Wage, като са National Living Wage 6,7% увеличението, качва се от 11 паунда и 44 пенса на час на 12 паунда и 21 пенса на час. Пък Minimum Wage в случая ще бъде от, мисля, че по-рано казах 25 години, че бил по-рано беше 23 години, мисля, че Minimum Wage. Сега от 16 до 20 реално. Това е Minimum Wage, афектира този бракет от хора и се качва на час, започне от 8,60 на 10 паунда. Доста голямо увеличение. Това ще афектира определен вид емплойери, но определено ще афектира и някои от нашите фирми. Имаме доста фирми, където имат работници на Minimum Wage. Трябва да се внимава по часовето им плащане да не пада под Living или Minimum Wage. Едно от action points, които имаме тук е хвалете поглед на пейрола. Вижте колко часа са записани някои хора и ако трябва да правим някакви промени по пейрола, това трябва да се случи преди
април 25, нали? Има време да се случат тези неща, но най-вероятно ще го направим това ревю и без това всеки март и в началото на април по-скоро правим ревю на всички заплати. По-скоро ще го направим тогава. Но пък с комуникацията на клиентите може, нали, още предварително, разбира, ще го изкомуникираме с тях, за да могат те да очакват това увеличение. Това ни афектира директори. Директорите, знаете, че законодателството за minimum wages не ги афектира тях. Тях може да им плащаме произволна заплата, включително и по-малко от това. Може би най-интересната промяна, минавам към нея, е увеличаването на National Insurance Contributions за employers. Като един от големите обещания на правителството беше, че няма да увеличават данъците, които пряко афектират още техните гласоподаватели. Говорим за Income Tax, Employee, National Insurance, VAT и може да се каже, че го спазиха това обещание, но пък за сметка на Employer. То се дига от 13,8% на 15%. Не само това, ами и Secondary Threshold, thresholda, от който почва да се плащат тези осигуровки, пада от 9100 на година на 5000 на година. Значи импакта в общи линии, аз правих тази сметка някъде офлайн, но беше мисля, че около 700 паунда, ако при заплата да кажем от 20 000 паунда, employer ще плаща с около 700 паунда повече осигуровки. Това ще го уточня после точно в пример, когато с комуникацията с клиентите, че в момента не ми е точната цифра пред очите. Но пък се прави една друга интересна промяна, която всъщност има обратния ефект и доста по-малки емплойери всъщност могат да се окаже, че ще плащат по-малко осигуровки. Ако се спомните за Employment Allowance, в момента е 5000 паунда, увеличават го на 10 500 паунда. Датата пак е 5 април 25. И тук съм приготвил една табличка, в която давам пример. При 5 работника, всеки от тях, ако взема грос 25 000 на година, какъв е импакта на промяната? От една страна увеличаването на осигуровките и намаляването на secondary threshold, от друга страна увеличаването на employer allowance. И всъщност при 5 работника employer дори спестява осигуровки. Това е с 1471 паунда по-малко осигуровки на година в този пример. Опитах се да сметна къде точно идва брейк-ивъна, като в случая около 6 работника, ако те вземат по 25 000 паунда. Всеки работодател си има някакви индивидуални, има N брой хора, които работят за него на определена заплата. Ако нашия клиент бъде афектиран, повечето на клиенти, които не имат хора, ще бъдат афектирани, ако не може да им направим една бърза сметка, в която им казваме, всъщност това ще благодетелства с еди колко си или пък обратното. Това ще ви струва на година еди колко си повече. Значи аз почвам като го гледам това, си мисля, че всъщност в много случаи души ще спестява данъците на малките емплойери. И ще се окаже добре. Някой иска ли да обсъдим това в повече детайл, защото е доста важно? Някои въпроси? Ники, извинявай, аз може би не виждам правилния слайд. Не знам дали само по мен. Ами би трябвало да... Бизнес 1 се вижда. Едно, в която има една табличка и 3 точки, за които говори за Employment Allowance, за Employer NIC. Не е ли показва? Къде е това сравнение, което казваш? Ами в табличката. Табличката да, има видях, да. Окей. Да. Тук пример е, както пак казах, 5 работника, всеки взема по 25 000. Първата колонка е 24-та, 25-та, другата е 25-та, 26-та, един след промените. Да.
Това е доста полезно, наистина. Ами, да, полезно е и определено може да се замислиме за клиентите ни. Има и още една динамика, между другото, която е интересна. С това увеличен allowance, разликата между да наемем някой като employed и да работи за фирмата като self-employed вече не е толкова голяма. Значи, до към 5 работника реално няма да имаш employer NICS. Разбира се, пак има разлика в около 2% между self-employed National Insurance и employee National Insurance, но може да не се окаже решаваща. А и не винаги може легално да наемем някой като self-employed. Така че всъщност да наемем някой като employed дори би било по-евтино в случая. Не по-евтино от self-employed, но по-евтино по-рано. Да, вече може да се замисля основно върху това, защото преди категорично го отказваха, а сега вече съвсем... Да, абсолютно. Съвсем си заслужава. Даже в някои случаи може да се окаже... В някои случаи може да се окаже дори и по-евтино. Ако в тази компания има само един директор, той няма право да ползва employer allowance, но ако не има един или двама човека, тогава вече има. Неговата заплата може да се дигне, той няма да плаща осигуровки. Та определено тази динамика тук е интересна и трябва да я помислим индивидуално за клиентите и как може да им помогнем най-много. Да, това е въобще и най-голямата промяна, която афектира бизнеса и специално нашите клиенти. Значи, аз пак споменах, бюджетът е 500 страници, има много промени. Аз съм се фокусирал само на тези, които афектират в общи линии малък среден бизнес. Има доста fringe cases. Нали? Говорим примерно за non-domicile changes. Мога да ги спомена набързо, но в общи линии не сещам ние да имаме клиенти, които са non-domicile. Също VAT on school fees. Може би имаме един клиент, който е private school или нещо подобно. Но пък те са толкова малки, че в принцип са под registration threshold. И това са някакви такива по-частни случаи, които не мисля, че има смисъл да прекараме време, но ако някой има нужда от повече подробности върху тях, спокойно мога да ги погледнем. Ако съм споменал още тук, значи втория слайд за бизнес. С още една година увеличават First Year Allowance за Zero Emissions Cars. Тоест електрическите коли все още мога да ги признаем на 100% като разход от 31 март 2006, а също и за Charging Points за електрически коли. Тук може би трябва да спомена, само по себе си трябва винаги да гледаш Company Cars, трябва да ги гледаш заедно с Benefits in Kind. В общи линии към момента единственият икономически начин да имаш company car и да я дадеш на някой, било директор или служител да я кара, е да е електрическа. А вариантите, в които или са много ниски емисии, но честно казано, тези емисии в момента по-рано и с около примерно 50 грамс грамс per mile, не мога да спомня точно какъв беше стандарта, но до към 50 беше все още окей, т.е. можеш да вземеш някакъв хибрид. Поне от 2-3 години трябва да е напълно електрическа с Zero Emissions, за да и се избегне голям Benefit in Kind. Benefit in Kind вече не е 0, по-рано беше 0, сега текущата година е 2%, дига се с 1% всяка година в следващите 3, но все още е значително по-ниско от някои случаи до 37% Benefit in Kind. Давам пример. Вземате си Company Car или компанията купува Company Car, може да е second hand, примерно за 10 000 паунда, взема един Range Rover. Няма и нужда да е Range Rover, може едно лъскъл BMW да е, но нещо, което да кажем струва 50 000 паунда като ново и с сравнително високи емисии от труда на 150 плюс. Може и често се доста повече на тия коли. Като отиваш на калкулатора, има такива онлайн калкулатори, колкото искаш. Нали, има, разбира се, government tables, но калкулаторите са първата ти стъпка, защото лесно ги смятат.
И се оказва, че понеже тази кола е струва нова 50 хиляди, няма нужда, че сега струва, няма разлика, че сега струва само 10, въпросът е колко струва нова. И понеже емисиите са еди колко си, benefit in kind често може да е примерно 30% от стойността на колата като нова. Да кажем, тези случаи 50, той са едни примерно 15 000 паунда benefit in kind. Това са, представете си, все едно трябва да добавите към заплатата на този човек 15 000 паунда и той да плаща данъци и осигуровки върху тези екстра 15 000 паунда. Това сметката не излиза. Много по-добре е да му дадете тези пари, човека да си купи каквато си иска кола и да си я кара и сам да си плаща всичко. С Electric Car все още окей, защото benefit in kind 1% от стойността, в случая, съжалявам, 2%, следващата година 3%, колкото и да струва тази кола нова, все още не е кой знае какъв benefit in kind, отделно няма да има fuel benefit in kind, защото цената на тока ще е negligible, за разлика от benefit in kind на гориво, който пак ще струва почти още толкова като benefits. Добре, той не са промени, кой знае какви. Това не са промени за текущия бюджет. По-скоро казвам, че все още Electric Car са viable Company Car Option. Другото нещо, Business Rates. Това самото обявление в бюджета прозвуча се едно, че едва ли не правят нещо, намаляват данъците, но всъщност малко ги увеличават. В момента, мисля, че поне от COVID насам, има 75% дискаунт на Business Rates за retail, leisure и hospitality. Почти всичко на High Street почти получава 75% дискаунт, което си е много голям дискаунт. Той трябваше да свърши април 25-та. Те го удължават, но с само 40% дискаунт. Има идея до 2-3 години да изцяло да преформират, вместо да е дискаунт, просто да намалят business rates. Но това са по-скоро admin change. Резултатът от тази промяна тук е, че ще се плащат повече business rates. Ако имаме такива клиенти в момента, които плащат business rates, трябва от сега да им се привлече това във вниманието. Ако има клиенти, които мислят да отворят бизнес, това винаги трябва да е част от бизнес плана, да се смята колко е бизнес рейта, защото не са малко пари всъщност. Особено ако го няма този дискаунт. Давам пример, ако примерно найемът ти е 20 000 паунда на година, спокойно бизнес рейтс без дискаунт може да удари 8, 9, дори 10 000. С дискаунт примерно 4 000. Тоест едва ли не 50% екстра найем в най-лошия случай. Така че не е за игнориране и трябва винаги да се слага в плана в бюджета на бизнеса. Corporate Road Tax. Corporate Tax Roadmap. В общи идеята на правителството е от сега да обяви какво ще се случва с определени данъци в следващите 5 години, за да няма изненади, да има стабилна инфраструктура от гледна точка на данъци и да знаят фирмите какво да очакват. По този начин шансът е да останат в Англия или пък да се преместят в Англия би бил по-голям. За Corporate Tax Roadmap в общи линии нещо, което обявиха е, че няма промени, данъците остават същите, Small Companies Rates остава 19, Standard Corporation Tax Rate остава 25. В общи линии тук не се променя нищо и но все пак е хубаво да знаем, че няма да се промени, защото иначе има притеснение. Това беше за бизнеса и за компаниите. Значи минавам към физическите лица. Споменах, няма промени в Pay as you earn или Employers National Insurance. Няма промени в Self-Employed National Insurance или пък Taxes. Те неща си остават по-старому. Има промяна в Capital Gains Tax и тя между другото не е малка. Значи
main rates се качват на 18 и 24%, от 10 и от 20%. Значи това е в един случай 8% инкриз, в другия случай 4% инкриз. Това е 18% са до 50 000 и 270, забравям точно сума, но към 50 000. 24% са capital gains над това. Отделно самия capital gains allowance, както знаете, че пада, мисля, че в следващата година остава само едни 3000 паунда. Беше 12 000. Като цяло доста по-голям фокус върху capital gains. Тези проценти се изравняват с процентите, които са за residential housing. Те преди това бяха по-високи. Ако имаш профит от продаване на къща и нямаш релив, ако това ти е единствената къща, обикновено имаш принципал private residence relief и не плащаш данък върху това, че се увеличила стойността на къща, но ако имаш втора къща, трета, buy to let и подобни неща, т.е. нямаш релив, значи разбира се, трябва да при продаването на една къща и въобще, ако това го мислиш човек като бизнес, винаги трябва да има предвид capital gains tax. Има много опции за как да си оптимизираш бизнеса, да си намалиш данъците, да структурираш нещата. И винаги трябва да се направи този анализ още самото начало, дори преди да купиш пропъртито. Тая промяна специално не афектира къщи, тя афектира всички други capital gains. Било от продаване на акции, било от продаване на крипто. Значи криптото нашумя, разбира се, в последните няколко години, но специално в последната година HMRC за да изпраща писъмца до хора, които HMRC мисли, че търгуват в крипто, за да им напомни, че трябва да декларират печалбата си от крипто. И тук, разбира се, не е проста работата и всъщност декларирането на capital gains от крипто е, ако още в началото не се подготвил, си е кауза non grata. Гледна точка на това, че при всяка покупка и продажба на крипто ти реално правиш disposal и всеки disposal имаш потенциално chargeable gain, може да е chargeable loss, в зависимост кога си купил криптото. Значи това казвам крипто, но всъщност важи за shares също, само че за shares повечето провайдери на share buy and sell services сами ти калкулират това нещо и накрая ти презентват един хубав стейтмент, в който ти ги пише тези неща. Доста от криптоборсите и тези неща нямат въобще тази подготовка. Има такива софтуери, които го правят вече, но обикновено са едон. Тоест, ти за да си сметнеш реалния гейн от крипто, трябва да ти е сериозен анализ от рода на какво си купувал, кога си го купувал, дали си го продал в същия ден, дали си го продал до 30 дена или си го продал след 30 дена. Въобще не е нещо, което човек с лека ръка поема. Аз специално доста внимавам дали въобще поемам такива клиенти, защото си е голяма занимавка. Просто да, трябва да се има преди това нещо за capital gains. Това е доста интересна промяна. Business Asset Disposal Relief and Investor Relief. Значи, Business Asset Disposal Relief беше главният начин, когато изграждаш бизнес, след това като го реализираш, примерно като го продадеш или пък продадеш части от бизнеса си, да платиш само 10% данък. И това е, ако ти реализираш няколко милиона, 10% данък са много добре. Това е много е компетитив. 10% данък, освен някои екзотични дестинации, почти няма такъв данък. Включително и България, разбира се, тук ако може сме екзотична дестинация. Но в Англия един high rate taxpayer плаща 45% данък върху income, нали, ако говорим за income tax. Тия 10% бяха много атрактивни. Ако си изградил бизнес с идеята го продадеш след време, супер. В момента обаче това нещо се качва на 14% от април 25-та и 18% от 26-та.
Значи това, ако го сравните с главните rates на Capital Gains Tax 18 и 24, вече нямаш кой знае какъв бонус. Над 50 хиляди ще платиш 18% вместо 24%. Това само 6% сейвинг. Няма въобще не толкова атрактивно, колкото беше, съжаление. Тук какво може да се направи? Ако мислите да продавате бизнеса си до 2 години, може да помислите да го ускорите. Все още има време да се реагира. 6 април 25-та на половин година, а до 26-та още повече. Продължавам нататък. Inheritance Tax. Тук имаше няколко промени. Може би най-интересната, която потенциално афектира клиентите ни е Pension Funds. Ако след смъртта на човека, който има Pension Fund, той все още не е използвал Pension Fund си, той по принцип се наследява от наследниците. Като по-рано това беше извън неговия Inheritance Estate, т.е. не се плащаше Inheritance Tax. В момента това нещо влиза вече в estate му и потенциално ще плаща Inheritance Tax. Да, значи това специално по-рано беше един много хитър начин, дали е бил intended или unintended, да оставиш сравнително голям пенсионен фонд като наследство без никакви данъци. Разбира се, човека, който наследи фонда, когато тегли пари от него, потенциално ще плаща income tax, но ако всичко е планирано добре, той може да се минимизира значително. Това вече няма да го има и има и други неща. Значи аз може би трябваше да спомена, ще се върна една стъпка назад, но да, тук няма changes на Payway, няма changes на Employees National Insurance. От друга страна няма и changes на thresholds. С инфлацията, която върви през последните няколко години и до някаква степен ще върви за напред, това ще рече, че всъщност ще плащаме по-големи данъци. Защото заплатите ни така не че се дигат, надяваме се поне с нивото на инфлацията и в един момент дори могат да се озовете в по-висок такс бракет. Защото няма компенсация, поне следващите 3 години няма да се мърдат тези thresholds. И това е малко като sneak tax, дето се казва. Но е това, което е. Също важи за inheritance tax. Там 325 000 на човек е необлагаемия estate, като това не се е мърдало доста години и все още няма да се мърда следващите 3 години. 325 000, значи като замислите колко струва една къща. В момента в Англия, ако много лесно може да естейта ви да се качи над това ниво. Специално за този allowance се комбинира между spouses, т.е. може да се удвои между мъжа и жената и да имат общ естейт, който, колкото, ако да кажем, първо умре единия спаус и част от неговия лимит не е използван, той се унаследява от съпруга или съпругата и тя потенциално може да остави в наследство 650 хиляди без да бъде ударена от Inheritance Tax. Значи Inheritance Tax е доста дълбока материя, има доста правила, кога е направен прехвърлянето или подаръка, колко години преди смъртта на човека, има много особености. По принцип, ако имаме клиенти, които са в, кажем, напреднала възраст, е хубаво това нещо планиране да се случва по-отрано, за да може да се избегнат данъците, защото реално са 40% удрят в високия рейт. И това всъщност е доста брутално. Казах напреднала възраст, не само напреднала възраст. Въобще, ако има сериозен естейт, трябва да се мисли отрано как той ще бъде унаследен. Значи, за хора, които имат 500 плюс хиляди като естейт, значи комбинация от къщи, бизнеси, акции, тези неща по принцип имат много дълга традиция в Англия за
как да се оптимизират нещата за унаследяване. По-рано Trust бяха много важни, все още играят важна роля, нямат невероятни tax benefits, но все още има малки tax benefits, плюс имат други benefits от рода на съвсем ясен начин може човека, който оставя наследство, да определи то как ще бъде разпределено, изхарчено, да защити по този начин наследството и всъщност да защити наследниците си, защото те не винаги ще вземат икономически решения, които са разумни. Заслужава се да се обмисля винаги, когато имаме клиенти, които имат някакъв сериозен естейт. Това беше за Inheritance Tax, SDLT. Stamp Duty Land Tax. Значи това е данъка, който се плаща при покупка на къщи. Промяната е най-вече в когато купуваш second home. В момента имаше допълнителен такс от 3%, ако купуваш second home, върху цялата сума. Това се дига от 2% на 5%. Извинявам се, от 3% се дига на 5%, т.е. става 5%. А тук съм направил една малка формичка, табличка, която дава пример, ако property value е 200, 350, 550 хиляди, колко би бил то допълнителен SDLT. Значи обичайният SDLT, който е в бракет, примерно до 250 хиляди 0, след това или колко си процента, той се плаща. Това е отгоре за second homes. Тук е интересно, че промяната буквално настъпва на 31 октомври и може да афектира хора, които в момента купуват property. В общини линията на разделение е Exchange of Contracts. Ако има Exchange of Contracts преди 31 октомври, се плащат 3%, ако Exchange of Contracts е след това 5%. Така че някои хора могат да бъдат хванати, за съжаление, в средата на сделката, без още да са очаквали това нещо да се случи. Други неща, State Pension се увеличава с 4,1% от април 2025. Benefits се вдига с 1,7%, inline от CPI. Значи Benefits като цяло здраво изостава от гледна точка на инфлация. Това CPI са си избрали 3 месече, което е било възможно най-ниската инфлация. И реално хората, които са на Benefits, ми става все по-трудно. Benefits не са се обвързали да ги дигат с така наречения triple lock, както пенсиите, така че очаквайте и следващите години да се дигат по-бавно от инфлацията и потенциално да става по-трудно. Да, това беше за физически лица. Хора, някой има ли въпроси за физическите лица? Окей. Значи тук минавам към други интересности. Значи аз набързо споменах за VAT on Private School Fees, също махат и Business Rates Relief за Private Schools. Тук няма да коментирам много, честно казано, мисля, че нямаме, по-рано имахме 2-3 такива като School Projects, които може би ще да са афектирани, но в момента сме останали с, може би, 5, коригираме, но мисля, че само едно остана и мисля, че оборота им е под 90 хиляди на година, те имат, мисля, че буквално един клас. Добре, ако може просто провери после, ако имаме някакъв като private school или нещо това, където вземат tuition fees, трябва да проверим оборотите им, защото потенциално могат да са афектирани и то е сериозна промяна. Втората точка е много интересна, между другото. Modernizing and mandating registration of tax practitioners interacting with HMRC.
April 2026. Значи преди няколко месеца имаше консултация от HMRC, в който те търсеха мнения от най-вече данъчни професионалисти и от големите regulatory bodies като ICAW, как би било фреймворка на регулиране, как се го представяме. Като имаше няколко идеи да сме изцяло регулирани от HMRC, да сме изцяло регулирани от счетоводните институти като ICAW или пък нещо по средата. Те си получили обратната връзка и сега явно са решили да продължават напред. Няма със сигурност още конкретни детайли как ще става това нещо, но ще има нужда, ще трябва явно някаква регистрация да правим с HMRC и отделно всеки път като има клейм за money back от някой клиент, ще трябва да искаме електронен подпис от клиента предварително, преди да мога да събмитнем клейма. Като това с електронния подпис, мисля, че още април 25 ще влиза в сила. Честно да си кажа, аз ми се струва това добри новини. Значи повечето от нас са регистрирани и без това и регулирани. И това по-скоро ще бъде сито за тези, които са малко по-каубои, никъде не са регулирани и дори не са регистрирани с HMRC като агенти. Така че за клиента също ми се струва добри новини. Имаше много фрод по-рано и по времето на COVID, но и преди това имаше доста фрод с събмитване на tax returns, които са за реклейм, без дори клиента да знае за тях. Така че добро развитие. Някой има ли въпроси по тая точка? Okay. Това е доста интересно. Увеличава се лихвата от дълговите към HMRC с 1,5%. По-рано беше 2,5% над Bank of England rate. Bank of England в момента е 5%, т.е. 7,5%. От април 25-та, ако не се промени Bank of England rate, става 9%. Честно да ви кажа, 7,5% по-рано беше окей. Нали, до такава степен, че ако клиента трябва да вземе външно финансиране, особено в момента това често върви между 10-12%, и излиза по-ефтино да се бавят дълговите към HMRC, отколкото се търси външно финансиране. Мисля, че и HMRC са усетили, за че това се случва. И сега с тези 9% не е така. Това говорим само за лихва. Разбира се, ако не си плащат данъците и не се разсрочват поне, често има и глоби, които са доста големи. Тук споменавам какво не се променя. Не се променят IZAS. Значи, преди споменахме за Capital Gains Tax, как се дига на 18 на 24%. IZAS реално Savings Accounts, които могат да се слага било кеш за лихва или пък да се купуват акции. И съответно върху тях няма Capital Gains Tax, т.е. tax-free са. Лимит е 20 000 паунда на година, което за средния човек да задели и спести 20 000 паунда и това да е tax-free е въобще отлична идея и добра възможност. Няма никакви промени в EIS и VCT. Това са Enterprise Investment Scheme и Venture Capital Trust Schemes. Това са специални неща за Angel Investors и съответно Venture Capital Investors, в които много ги облагородяват от гледна точка, много им помагат от гледна точка на данъци. Тези неща за щастие остават, много са полезни за инвеститори, много са полезни и за стартапите, защото разчитат на тях. Това е пак в тая нишка на държиме стабилен климат от гледна точка на данъци, за да може да се инвестира в държавата. MTD в улица. Това звучи като, как да ви кажа, с тия съкрещения акроними, но Making Tax Digital for Income Tax Self-Assessment е една тема, която дъвчат вече от поне 3 години.
но вече става реалност и с този бюджет потвърждава, че се случва. Съвсем накратко, Making Tax Digital до някаква степен сте запознати с него от ДДС-то, нали? Там го направиха на Making Tax Digital. С случая за Income Tax, това ще рече, че селфовете, всички self-assessments, би трябва да ги събмитваме на quarterly basis, всяко тримесечие, и да пазиме digital records. Значи сами си представете какъв огромен импакт ще има това върху нас. Върху нашите клиенти, върху таксите, които чаржим, върху времето, което отнема, върху културата на клиента да ни дава неща на време, върху софтуера, който ползваме. Значи, може би дългосрочно ще е beneficial и особено ако държавата направи някои промени, примерно както миналата година с миналия бюджет направиха за селфовете кеш схемата и увеличиха лимита. По-рано не мога да спомня колко беше, но го увеличиха значително. Тоест, почти винаги като self-employed може да ползваш cash basis, за разлика от компаниите, които са на accrual basis. Ако освен това cash basis го екстенднат да могат да се ползват и банкови стейтменти за tax return вместо, примерно, primary sources като invoices, receipts, то MTD почва да ми се струва реален. Иначе ще бъде огромна болка. Може би ще се случи това. Кога се случва това нещо? Започва от 26-27 година, данъчна година, като афектира всички self-employed и всички landlords, които имат income над 50 000. Базовата година ще бъде 24-25. Той ще гледат колко сте изкарали 24-25, за да се знае дали ще бъдете включени в MTD в улица 26-27. Тоест тази текущата година вече реално ще афектира нещата. Добре, а тук аз да попитам според тебе каква е идеята, подавайки ги на 3 месече, да могат да им събират по-рано данъците? Ами, едно ще им събират по-рано данъците, две, значи ти да събитваш Digital Records. Представи си Data Crunching Machine, какво ще прави? Просто всички тези данни за всеки разход, за всеки приход ще са налични. Да. Толкова ще бъде лесно за машината да каже кои неща ти изглеждат странни. Да. Значи от гледна точка на прозрачност ще увеличи страшно много нещата. И ще има толкова много данни, че веднага ще знаят, ако примерно един дърводелец, неговите приходи и разходи изглеждат странни в сравнение с средностатистическия дърводелец. И в момента, както HMRC в общини го раздават, просто ти пращат в едно писъмце. Не едно. Те пращат на хиляди хора писъмца, защото системата е казала, че нещо има нередно. И просто ти пращат едно писмо, в което ти казват: така нещо мисля, че не е наред с тебе, оправи си нещата, имаш еди колко си време. Те ми се почне разследване още. Един вид ти пращат като призовка, която ти почваш да се потиш. Това нещо по-рано се изискваше. Искаше някой човек да ги гледа тия данни, нали? Значи някой трябва да ти отвори данъчна декларация. Данъчна декларация имаш 10 кутийки. А в момента, не в момента, но с ИЦА това нещо ще бъде много по-прозрачно. На тая вълна Extra HMRC Officers, 5000 Compliance Officers, 1800 Debt Collection and Investigation. Това е не малко, между другото, това е около 10% повече хора. И обичайно, доколкото така имаме опит как ги наемат, в общи линии всеки трябва да си изкара парите. Те са като такива кучета, които са помирисали кръв, всички тия нови офицери имат една ясна мисия. Поне колко заплата да изкарат всяка година. Това пак сме го виждали на живо, как реално ти си виновен до доказване на противното. Мисля, че ще има много повече compliance checks от по-рано. Това със сигурно ще бъде голям фокус. Въпросът е колко ще успеят ли наистина да наемат екстра 5000 човека. Да ви кажа, че HMRC не е от най-популярните служби и честно казано, търновъра им е
по-скоро намаляват, отколкото да се увеличават. Та ще бъде интересно да видим, нали, ще успеят ли да се увеличат офицерите, ще успеят ли да подобрят услугата, която дават към данъкоплатеца и към нас, защото тя е ужасна. Буквално всички сме пропищяли, всички счетоводители, стоим по часове някой път по тези телефонни линии. Нивото на данъчния специалист от среща е трагично. Да. Кой знае какво ще се случи? Нали? Ще успеят ли да ги наемат? Тия хора, които наемат, въобще ще имат ли някаква експертиза? Или ще бъде буквално, не знам, каквото каже софтуера. Според мен ще бъде второто. А ти мислиш ли, че е нужно да предупреждаваме нашите клиенти за това? Не, значи нашата работа винаги като счетоводители е да нещата, които се случват, да са изрядни. Няма нужда да ги предупреждаваме, че чакайте повече проверки. Да. Разбира се, някой клиент, ако е много трудно да го убедим, че нещото, което прави, не трябва да се прави така, може да дадем тия примери. Но сигурно не е нещо, което трябва да изваждаме на предна линия. Не, моята идея беше дали е разумно да кажем на клиентите, че HMR си обмислят Making Tax Digital. За Making Tax Digital говориш? Да. Да. Извинявай, аз мисля за екстра HMRC Officer. Не, че подготвят такова нещо и всъщност 25-та година ще бъде такава базова за това дали те ще се включат или не. Разумно е за всички клиенти, в момента си ги знаем кои са, които са над тая линия, над 50 хиляди, трябва от сега да ги предупреждаваме, да. За хората от следващата година ще бъде 30 хиляди, значи 26, 27, 50, 27, 28, 30, после 20. Обаче тия деца са 30, нали, вече тук ще има много клиенти. Мисля, че още е малко рано да ги стряскаме хората, нито разбират за какво става дума, толкова далечно им се струва, малко е раничко още. Значи, не самите, може би трябва да се направим отделен вебинар за MTD Форица, да видим какъв софтуер ще ползваме и какво ще бъде икономично, разумно, въобще, както казах, е голяма промяна. Но да, може би това е първият анализ. Ако ми пратите един лист с хората, които са афектирани, да можем да ги обмислиме, и да даже има и pilots, може и по-рано да ги сложим даже на това нещо. Добре, хора, значи това от мен. Въпроси? Аз малко изпреварих последния слайд. Не, нищо. Това идеята беше да има въпроси през цялото време, ама още ние нямаше много въпроси. Трябваше аз да ме хванете някъде, да съм неподготвен, бе. Да, това, което ми направи впечатление за Capital Gains е, че от 31 октомври, което значи, че отчета за 24-25 ще е разделен на двата. Нали, пак в две секции. Да, той Capital Gain е нали, малко, зависимо с какво продаваш. Ако е примерно къща, има real-time reporting. Тоест там си подаваш отделна декларация за този гейн. За останалите гейнове нали, съответно си влизат в стандартната година, но специално това дет беше 31 октомври, беше за SDLT. SDLT е свързано с real-time reporting. И той се плаща при приключването на самата сделка от the conveyancers, от адвокатите. Разбира се, те чажат на тебе. Чакай да видя какво друго имаш тук за... Чакай сега. Да, това да. Това си влиза, да, точно така. Но това пак, от гледна точка на нашата данъчна декларация, ти репортваш всеки гейн отделно. Буквално, ако сте правили capital gains на декларацията, тя си за всеки disposal си попълваш отделна калкулация. Тоест, съвсем лесно ще сметне софтуера. Разбира се, трябва да го аджастне. Но абсолютно бързо реагират софтуерните компании. Да. И аз имам още един въпрос. Ще се върна там в началото за Ник Алаунса, който ползват емплоерите. Всъщност, ние имаме компании, в които много пъти
субконтракторите са хора, които реално трябва да получават заплата. М, И те после, когато им попълваме в отчетите, има проблем, защото те реално нямат никакви разходи. Това им е чистата заплата и те много пъти се сърдят заради големите данъци. А тук, ако успеем да убедиме работодателите да ги назначават на работа, тогава ще излезе много по-чисто. Да, тази калкулация заслужава да се направи. Значи, освен екстрата 2% Nation Insurance, тук и други неща трябва да се помислят. Ако са имплоита, тези хора имат различни права. Имат права на ваканция, имат права на болнични до някаква степен, имат право на пенсия. И всъщност е комплексно решението, но аз съм абсолютно за да ги обмислиме тези неща, защото наистина малко се променя динамиката. И аз тук ще се включа с молба точно National Insurance да ги разгледаме малко по-подробно, както нали, имаше предложение за Making Tax Digital, да направи нещо подобно и точно за тези осигуровки и пенсии евентуално, защото понякога клиентите имат запитвания, за които нямаме толкова достатъчно знания как да ги посъветваме. Окей, добре, да, що има нужда, абсолютно ще направим едно обучение по въпроса. Да, това определено мога го покрием и даже може някой от вас да го покрие. Аз само бих помолил, примерно Катя или Боби да го добавят в списъка ни за internal trainings и да видим кой ще го направи това. Окей. Добре, хора, значи ще кача видеото, за да мога да се гледа в последствие. И също ще разпратя комуникация с клиентите, за да може да ги пратим тези неща. Всъщност комуникацията с клиентите, предполагам, ще направим еднократно. Предния път мисля, че Мишто беше направила. Миша, може би пак ще помоля ти да я направиш. Ако искаш, аз ще я сформирам набързо, пък ти ще я изпратиш, след като ме провериш какво съм написал, разбира се. И да. Добре. Окей, добре хора, благодаря ви много. Ние благодарим, беше чудесно, изчерпателно и страхотно поднесено. Благодарим, Ники. Благодаря ти аз. Благодаря, Ники. За хубавите коментари. Чао хора, до скоро. Мерси, чао, до скоро. Чао. Чао.